Здравейте, дечковци! От мен и от Ади, която в момента вече е малко гладна, но иска да ви покажа, днес ще направим първото захранване. Тя още няма 4 месеца, обаче знаете, че имах проблем с намаляването на кърмата, тя не иска да яде адаптирано мляко. Затова говорихме вчера с лекарката, че след като има 3 месеца и половина, можем да пристъпим с захранването, тъй като няма да се отказва от кърменето, естественото. Захранването ще стане много бавно и ще е само едно от всичките и храненета. Но се надявам, като започне да усеща друг вкус в устата, да имаме успехи с адаптираното мляко, за да я дохранвам, защото може би тук е място да благодаря на всички, които ми даваха съвети. Наистина това беше най-красивата част от комуникацията всъщност. През дечко, всяка от вас да ми сподели, да ми даде съвет. Така че благодаря на всички момичета, които тогава ми писаха. Но така или иначе, понякога при храненията тя яде по 70-80 мл, което е много малко. Миналата вечер се върнахме на 8 храненета през 3 часа, тъй като беше гладна, което, нали, крачка назад вместо да вървим напред. Затова сега, въпреки че тя е малко сърдита, започваме с първото ни хранене. Чакай много сега. Сега ще го направим това на столче. Малко се обърне напред. И сега да видим. Може би не е най-подходящия вариант да започваме с... Вижте, айде, успокой се. Мама, на водна баня стопихме съвсем малко количество. Чакай. Бебето, сега ще му дадем неговата първа лъжичка картофено пюре. Виж, опитай, мама, я опитай. Айде, миличко. Виж, успокой се. Не дей, мам. Айде. Я? Опитай, мама, после ще дадем лекце. Айде, миличко. Ами така, мамо, за да стигнем до вкусните пържоли. Айде, я го виж това какво е. А? Става ли за ядене? Става ли? Не. Това не е ли беше? Мама, още няколко трошици. А? Я го опитай. А? Опитай, мама, ще дадем лекце. Айде, мам. Една лъжичка днес. Една лъжичка. Айде, миличка. Ето. Айде, глътни го, мамо, само това. Както виждате, настроението е съвсем различно, когато бебето вече не е гладно и е накърмено. Явно отношението и към пюретата ще е същото, каквото и към адаптираното мляко. Но тук вече няма как да се отказваме. По малко. Утре ще пробваме с 2 лъжички от пюренцето. Както е схемата, която доктор Гочева вчера ни даде. Така че няма връщане назад и ще трябва някакси нашето малко лъвче, както го наричаме, защото е зодия лъв, да свикне с картофеното пюренце. Вчера доктор Гочева каза, че това все пак е така новата директива в захранването. Ако бебетата не искат адаптирано мляко, да се пристъпи направо към пюренца. Като за това, разбира се, е необходимо да са стигнали на възраст близо до 4 месеца.
какво, мамо, доволна ли си сега, след като вече си се хубаво насукала? По друг начин изглежда живота, нали? Не даваме много усмивки, защото явно и прави впечатление камерата. Но утре ще опитаме отново и малко по малко се надявам да свикне с пюренцата. То за това се и дава и по лъжичка всеки ден, за да може да свикне с тях. Това е за сега от нас. Виждате и новата ни игра, която от няколко дена е много интересна. Да хваща на мама пръста и да го мачка. Всеки ден по нещо новичко. Надявам се скоро да имаме филмче, на което хапваме пюрета с удоволствие. Дано да е така. Чао за сега!